Благодаря ти много. Ще ми кажеш ли сега, и не толкова на мен, колкото на читателите, защо те да прочитат романа Неопитомена? Да, разбира се. Надявам се, уважаемият господин читател, разгръщайки страниците на Неопитомена, да получи удоволствието от запознанството с женската сила. Защо женска сила? Защото главната героиня съдържа в себе си огромна такава. Защото читателят среща един персонаж, който по всички възможни параграфи трябва да се е отказал от своето съществуване, който трябва да се е отказал от мечти, от надежди, от желания за живот, от сила и въпреки всичко, който продължава напред, независимо от всичко. Онази женска сила, която извира непонятно от жената. Независимо колко духът ти бива обругаван, независимо колко бива унижавана, независимо колко бива потъпквана, насилвана, бичувана, наричана с най-различни имена, т.е. етикирана. Тя изгрява, тя продължава, тя се възражда от пепелта. Тя намира своя собствен катарзис, разпилявайки себе си, раздробявайки се на парчета и събирайки се отново. Това за мен е висша форма на женска сила и въобще изконната сила на човешкия дух да продължава. Да, аз мисля, че ако читателите искат да се срещнат с женската сила под различни форми, Неопитомена е за тях интересно четиво, смятам.